тетрадки, моливи, химикали, линейка, НССР и чанта. Ще учим по програма, ще имаме часове и междучасия. Толкова ще е приятно и занимателно в първи клас. Как ви казаха за страх? Imam tata, najposljednji raz.
Почакай до лятото ти, ще играем колкото искаш. Други грижи си имам сега, не търгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и не на шега, почна моето училищно време. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Другите, хей, просто разчитат на мен. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Другите, хей, просто разчитат на мен. Нека винаги да помним с любов нашата детелина. Нашите първи учители, които бяха най-добрите ни приятели. И нека не забравяме, че всички ние сме и оставяме приятели за винаги. Час, приятели! Клас, първи клас. Ставате първокласници. Бяхте за България, моя страна, моя България, наши деца, наши талантливи българчета, искам да кажа. И дано никога не напускате завинаги България, нали така? Както бе Емил Димитров. А винаги да се завръщате при нас. Може да отлетите от време на време, но да се завръщате. И тъй като ми показахте математики, букварчета, аз днеска съм решила да направя на децата една изненада. Цялата година ги срещах с български автори, композитори и сега съм поканила един от тях, защото съм направила един подарък за тях. Една от книжките в техния подарък ще бъде на наш приятел, който много дълги години е между нас, пее, свири и пише. Между нас е Борислав Мирчев. Книжка за България, която сега получи голямата награда и в Съветския съюз, Мида, Раковина и море и още много други. И една от хитовата му песен, само ще кажа, защото това е част от неговата скромна визитка, е Ветрове на Лили Иванова. Мисля, че всички я знаят. Елате тук и се взете така, защото аз не мога да си позволя луса. Здравейте, уважаеми родители, гости. Много ми е мило да бъда сред приятели, наистина, с Катерина се познаваме. Тази китара е за мен. Може ли да свириш? Ама аз не мога пък да снимам, виж как е работа. Може би деца съм предопределен да пиша за вас, защото едно време от мен електроенергетик не стана и така явно съдбата е направила и е по-добре. Моята майка е начален учител, съпругата ми също, завърши в Благоевград музикална педагогика, явно и отгоре Господ каза така. И сега с най-новите песнички, но много знаете, вие направо мога да минете до втори клас. Съвсем сериозно. Ако зависиш от мене, втори клас. Китарата ми е най-добрият приятел.
Това китара ли е или голяма цигулка? Китара! Сигурни ли сте? Кой за голямата цигулка да дигна ръката? Значи цигулките и китарата имат какво? Струни. Айде сега да пееме. Най-новите песнички съм ви приготвил от последната ми книжка "Нида, ръковина и море" за едно босоново момиче, но преди това искам да подаря на вас и на вашата детска градина най-новия ми стих, който се нарича "Пътуване". Поклон пред вашите преподаватели, ръководство, всяка година и нови неща. Айде да ги аплодираме. Искате ли? Направили се чудеса за вас, но вие се благодарявате. Просто първи клас вие сте го взели наистина от раз. Сега слушайте най-новия ми стих. Пътуване. Птиците ме учат как да полетя в небето родно българска земя и да видя с радост житните поля, да усетя прелест борова гора, да приседна тихо до една чешма, да отпия жадно бистрата вода, да докосна всички дъхави цветя и с безброй пчелички пак да полетя. Да пътувам дълго до морето, чак бягащи делфини да ми дават знак. Вечерта изгрява с толкова звезди, всичко е красиво. И в една молитва днес ще изрека: нека да те има българска земя. Така, и сега една песничка, която ще видите в книжката за босоновото момиче. Така, набира скорост. Ще ми помагате ли като пляскате? Вие сте много музикални, а може и да повтаряте с мене част от текста, той е много лесен. Айде да започнем. Смехорачетата я изпяха, музиката и текста са мои, аранжимента на Алекс Нушев. Айде сега! Мое щастие мечтано, я ще ги пея. Да, точно така, повтаряйте. През морета, океани, през далечни небеса, босоногото момиче, искам да отида днес. Дето себе си нарече, че прилича на синче. Сега отидаме на припев и знам, босоногото момиче, всеки ще открие там. Детската мечта да тича, като весел великан, да повториме. Знам, босоновото момиче, всеки ще открие там. Детската мечта да тичам, като весел великан. И сега е лесно, с мене повторите. Не ви чувам обаче. Пак не ви чувам. Сега вече ви чувам. А мечтата се летеше към далечни светове. Неусетното растеше и не искаше да спре. Айде да припев! Знам, босоновото момиче, всеки ще открие там. Детската мечта да тичам, като весел великан. И сега заедно. Не ви чувам. Готови сте? За последно. Браво, бе, деца! Даже още като говориш като защо не ме допълни тук текста. Тя е по текст на Мая Дългачева и песента има заглавие "Рам там там". Ама е толкова лесна, че всички, където и да отида, всичките пеят, защото съм убеден, че и вие ще запеете. Слушайте сега, пляскаме тихичко и повтаряме. Рам там там, никой вече не е сам. Айде с мен. Рам там там, никой вече не е сам. В света
се носим там, засияйно, смело за смен, ра-та-там, никой вече не е сам. Айде смело, ра-та-там, никой вече не е сам. За последно, ра-та-там, никой вече не е сам. И вие не сте сами с тях. Учителите от първи клас. Весело удоволствие, нови срещи, весело лято. Айде, ставайте. Невероятно бяха. Уважаема госпожо Семизорова, това е от името на цялата група. На цялата група. Аз искам да ви благодаря за всички тези 4 години. А някои от вас бяха и 6 години. Ехинора е била при мен, спомняш ли си на колко години? На колко години? На една година. А сега на колко години си? 6. Виждате ли колко много сме пораснали? Колко много сме били заедно с тези деца. Благодаря ви, дечица, от сърце. Аз искам да ви пожелая в днешния ден да сте много здрави. Да имате винаги усмивка на вашите дечица. Да бъдете много добри и да останете добри. Да слушате много вашите родители и да помните ваши първи учители, защото ще имате много учители от тук натам. Ще бъдете в друго училище. Пожелавам да после в университетите, не само в България и в чужбина, но винаги да се завръщате като лястовичката в своето първо гнездо, за да запомните откъде сте научили буквичката А и числото 1. Желая ви по пътен театър едно хубаво детско лято. И молбата ми, наистина, да четете книжки. Много книжки. Не само компютър и таблет, уважаеми. Затова днес ви направих тази изненада, защото децата забравиха да четат. Станаха на бабите приказките в раклата на майките. А е хубаво да се връщаме към книжките. На вас ви благодаря за цялото сътрудничество през тези години, които бяхме заедно. Благодаря ви, че бяхте и в трудни, и в лесни моменти до нас. Може би някога сме сгрешили или обидели някого, но който не работи, той не греши. Аз ви пожелавам да намерите най-добрите учители, най-доброто училище, най-доброто бъдеще за тези малки, красиви създания, защото това е бъдещето на България и без тях не мога да си представя какъв ще е живота. Желая ви на добър час и още веднъж благодаря, че бяхме заедно с вас и на вас, и цялата и да благодаря на прекрасния ми екип, които вашата група претърпя няколко катаклизми, но мисля, че накрая видяхте, че екипа в ОДЗ 7 Детелина е страхотен. Дали ще ви поема от първа, от втора, от трета, от пета. Мисля, че направих доброто според ситуацията, защото учителите са на изчезване. Повярвайте. Дано не е така и моята прогноза да не е вярна. А сега днес децата ще получат първото свидетелство. Не е точно това, което исках да бъде, но за всяко нещо има причина, за това ми простете. Днеска няма да говоря за това. Първото свидетелство, което ще получат децата и всички минават, пълен
са най-чистите душички. По-нагоре не знам как ще бъде. Дано вие го съхраните с времето. Първо на момчетата, пак ли? Те са глезени, че... по-малко на Ще ми глези ме. Велислава. Ето ме. Ладе, ето ме. Заповядай. Ти си така нещо, много не бориш с желания за училище, но не те са такова. Няма как, върви напред. Животът е такъв, с много тръни и бодли. Кирил, Кирчо, къде си Кирчо? Бързо ти. Всякаха се. Кирчо. Благодаря, чувам ли? И бяха учени. Благодаря, не знае. Денис, къде си Денис? Ето го. Погледни там на камерата. Жени, браво, Марсино. Гледайте към апарата, за да може да снима. Калуянчо, къде е Калуян? Малко ли браво, Заповядай, моля. Днес получават книжка и едно ли си сърче. Подарък от детската градина. Пламен. Къде е Пламен? Бързо, Пламчо. Моите ръчи. Заповядай. Георги. Георги Апостолов. Първо, че да ви и си бързо. Сиян, къде е Сиян? Бързо. Как да ви Лъчезар. Има ли друг госпожо? Джани. Разсейвате се, давайте читайте Джани. Джани. Ето, Джани. Вчера казва, госпожо Симизорова, всички момичета са хубави, ми харесват. Викам, Джани, ориентира се от малко. Нека Джани. Браво. Никола, Ники, къде си ти, жена за Ники? Колко си нарисувала? Мирела, хайде момичетата, женското здраве, бързо! Мирела, че? Чакай на Мирела. Браво. Михаела, да дойде Мирела. Кого? Върни се бързичко. Значи го бия долу. Бързо. Анна Чакърова. Ани, леко надолу. Долу, Ани. Долу свидетелство. Да. Ирен. Ирен. Бързичко трябва да снима. Върни се го, за да не виждам. Емануела, бързо! Нина, бързо Ничка! Тай, Катерина Моме, просто е Катерина Моме. Хубава, издава. Петя! Joana. No.
Не ми пожелавам да ти радвам. Всички гледат моя престол, да. Виктория. Вики, чакайте толкова за мен. Доника. Милица. Хайде, Кинора! Това е моята заместничка, иска да стане директор. Харесва на кабинета. Пожелавам ми го малко така с тъга. Хайде, ще ти предам знаме. Добре, ще се целувам. Ела да се снимам. Кинора! Ти забравя. Ти съм днес директор.